Мечтая да живея в дом, който да побира цялото море. Аз също съм Петя. Тя, това съм аз. Аз, това е тя. Баща ми е супер пич. Нали? Нека да приветстваме с добре дошъл нашия нов директор. Честит първи учебен ден. Добър ден, 11-тика. Интригуващ подход, Бочева, интригуващ подход. Има по-малко от 15% шанс отново да проходя. Внимание, заповед от директора. Кога се предвижда да започне инсталирането на асансьора за Мони? Ти би трябвало да си в час. Няма как да няма начин. Трябва да ми съдействате. Като си решила, че ще бъдеш различна, действай. Статията е прочетена 11 000 пъти. Аз смятам, че постъпих правилно. Няма по-голямо бесили от това да обявиш война на дете. Фак. Те паси. Обичам белия цвят. Бялата душа. Обичам белите снежинки, белите гребени на вълните. Влюбена съм, чуваш ли? Белите облаци, белите кукичета, белите ластовици. Всеки випуск има една, която се смята за преродената Петя Тубарова. Но презирам белия страх, бялата глупост, бялото предателство, бялата мъгла, нищото. 40 години обикаляш из пустинята. Не е ли време да пристигнеш вече? От теб зависи.